Yo, yeah. What? Motherfucker, say what? Raps mic check up, the microphone check up. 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 Микрофон на проба започвам да паля в идио. Особено нарастваща като отпорниш форма и бягаш от всякаква норма. Рапът те кара да бъдеш естествен и толкова искрен си, колко зависим от ритъм от музика. Тракове истина, вярвам, че съм независим. Винаги ще си оставам. Отдавна не ми се бе случвало да не пропускам да гледам като чучело. На всичката тази пространствена странност да караш по всичко изучено. Добре ми звучи да не бързам да бягам, да бите на битите бити да давам, да шавам, да скачам, да викам, да вявам, без да преставам да вярвам. В истинското значение на думата човек, търпение, що ли ми трябва всеобщото мнение за взимане на решение? Аз съм такъв, аз съм накъв, аз съм подготвен да бъдеш ти пръв. Аз съм те чакал за твоя спектакъл, аз ли съм твоята стръв? На всяко културно събитие гледам да мога да бъда следя развитие. Има ли значи добре са нещата, няма ли няма покритие? Родово именно как да ти кажа, че бягам далеч от екважа. Не важа да важа, не движа да валя, не пивам, не паря, не паля, а мраза до плажа. Ring ding ding dong, ring ding dong.